Здравейте! Ние сме последователите на Господари на ефира. Вчера се опитахме да дадем тези стотинки, за да си купим 2 коли, 3 коли, но в магазина ни отказаха. Сега отиваме с скрита камера, за да видим дали могат да ни дадат отново колите. Готови, влизаме. Ето ги колите. Хайде, взимай колите. Сега може ли да си купим кола? Има по-малко хора. Има сега малко хора. Ще купим 3 коли. Мисля, че говорите да се прави цела днеска, той ви каза нещо, не? Да, ето ще купим 3 коли сега. Чакай. Каза го лекар ходиш, искам да отида и аз. Много са хубави, не? Тук ли е са? Тук ли е са управител? Нещо ни лъжи. Защо да те лъжи? Содата дойде ли? Содата дойде ли? Не, тя не дойде. Може ли да си купим кола? Може да си купиш. Добре, аз ще взема коли. Добре, брояме ги. Добре. Искам по 10 стотинки, 3 лева. Преболима ли? Добре. 2 левче. 2 лева.